се влиза без сигнали. Охраната им няма, тя не е в уста. Стъпките са тежки във време за игра. Медлю наказателя във въздуха ги вдига. Огън зад гърба и пура в ръка. Корабани като буря, щом припали. Асансьор, боксьор, шах и мат ги прави. Тука си събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. Където и да минат, вдигат с пълна пара. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. 24/7 готови за атака. Пари, коли, жени, всичко си има от борота си. Всичко е в кеш, шахмат, автомат. Всички птички са на крак. Всичко получават само с замах. Медио наказателя, адреналина вдига. Всяка къща ще подуди. Автограф опакорабане за всичките мадами. Медио боксьора под дупето шамари. Всичките душмани. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. Където и да минат, вдига пълна пара. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. 24/7 готови за атака. Направете път, отиват генерали. За политика се влиза без сигнали. Охраната им няма, тя не е в уста. Стъпките са тежки във време за игра. Медлю наказателя във въздуха ги вдига. Огън зад гърба и пура в ръка. Корабани като буря, щом припали. Асансьор, боксьор, шах и мат ги прави. Тука си събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. Където и да минат, вдигат с пълна пара. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. 24/7 готови за атака. Пари, коли, жени, всичко си има от борота си. Всичко е в кеш, шахмат, автомат. Всички птички са на крак. Всичко получават само с замах. Медио наказателя, адреналина вдига. Всяка къща ще подуди. Автограф опакорабане за всичките мадами. Медио боксьора под дупето шамари. Всичките душмани. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. Където и да минат,